Добре, почваме. И започваме. Ние сме в Minecraft Survival, пак повтарям. Short Jump, Adventure Map. Аз съм Golden Lion и до мен ще коментира The Boss. На него му е прецакан компютъра и не може да заснема. И така. Кажи да, че сме си пуснали гейм мода. Пуснали сме си гейм мода, за да може да... Някой ще каже, че го минаваме на гейм мод. Но пуснали сме си гейм мода, за да може, щом паднем, да не ви губим време, а направо да се качваме тук, а не да падаме и да умираме и пак да падаме. И така... В дескрипшена на видеото ще има линк към нашата Facebook страница и към мястото, откъдето ние свалихме Adventure Map. Minecraft форум. Малко продуктово позициониране. И Mediafire беше добра идея. И така... Какво правиш, бе, не си в CBA? Пак продуктово позициониране. Да, че моят компютър е прецакан. Но малко ще тепи, защото ние играем с по-малко от... не знам. Играем с 10 FPS заради записването. Просто компютърът ми е толкова прецакан, че... нищо не може да направи. Така. И се надявам да излезне хубаво видеото. И така. Извинявайте, че го минавам пак така, но просто ако трябва да го минавам от начало. Просто че отнеме много време, това е първото ни видео. Да го минаваме, да. Това е първото ни И искаме видео. да го направим по-кратко, защото програмата, с която записваме... Все още не знаем как се, понеже е чисто нова версия и ние сме свикнали на по-стари версии. Имаме няколко записани клипа с други игри, които са с други хора. Да, и ние няма да записваме само клипове на Minecraft. Може да записваме клипове на Death Drive Unlimited 2 и на други игри на... Също ще правим много Adventure мапове. Да. Като Herobrine Mason. И ето стигнах на първия чекпоинт. И така, започваме го. Така, продължаваме нататък. Защо скочих там? Не знам, да този. Тук ми е трудно по принцип. Играя на по-малко, на шорт. Ако нещо не виждате, се извинявам. Но просто FPS-ато ни не стига. Да, FPS-ато просто е малко и... Нямахме друг избор. Ако нещо не се вижда добре на нас ни цепи видеото. повече отколкото на видеото. Да, на нас ни цепи повече отколкото на видеото. Така че се извиняваме. Отново. И ако звукът не е добър, микрофонът на Golden Lion малко... Не го включи както трябва, но обещаваме, че това няма да се повтори. Добре. Добре. До тук добре. Яба, трудно е. Така. Бавно! Дай пак отново, че ако трябва пак да тежко не е помощ. Извинявайте, зрителите, но просто не мога да го мина. Дай, аз дай, Boss ще го мине. Пробай се. Айде. Чакай. Кажи, че съм върха. Не. Скоро я ще да писам с Golden Lion. И не си върха, защото не можеш да го скочиш. Добре, дай Golden Lion ще продължи. Дай, ти ще продължиш. И извинявам се за това, зрители, но просто губим време, но вие трябва честно и почвам да минете всичко. Хайде. И така. Оп, тук има някакъв бутон. И така. Извиняваме се за... И пак се извиняваме за видеото. Това пак ще го мине да бос. Защото... И така, първите няколко клипа ще заснемам само аз, а да бос ще коментира.
Да, аз съм коментатор на мачо. Вие ако не знаете да знаете. Да, той много обича мачове. Базикам се, разбира се. Не ставам за коментатор. Да. За сметка на това, года не става да мине един мап. Извинявай, че играя с малко ФПС. Еми, ФПС-то си е ФПС. Ако го минеш. Не ми пука. Добре, дай. Дай сега да разкажем на зрителите за новия ни канал. Да, той ще е 24 часов. Може някой път да ви разведем из Майнкрафт България. В God Setup ние разгледахме клипове на други приятели, които също... И така коментирайте за нашите скинове. Дано ви хареса. Но ви харесва моя скин. Редактиране е малко от The Boss. Но това не е проблем. Въпреки че той не става да редактира. Да, но все пак се направих супер яко панталонче. Извинявайте, зрители, но просто ми е малко фапъсото и не мога да го мина. Ето това е много. И ето минавам го по лесния начин, защото нали казах зрители. Просто фапъсото ми е малко. Съжалявам. Следващите клипове че няма да се повтори вече. Да се надяваме. Просто играеш ужасно. Това е пера, значи ще го мина. Не, това е лесно, просто ме цепи. Оф. Шак. Ти може да се продължим. Така, извинявайте за прекъсването, продължаваме. О, чакай. Така. И това е, минахме го. Качи се догоре, де! Докъде? Добре. Ние играем за първи път този мап. Да, като става дума, играем го за първи път. Играем Майнкрафт около година. Ей! Ето. Сега ще идем всичките тортички. Ето. Хоп. Хопа. Хоп. Ще изядва ги всичките. Много бягам. Тук ако плънчи шак. Само да споменем отново. На такова си на survival си! Извинявам се. Направи, че съм на survival. Така, И да добре, споменем. мерси, че ни гледахте. Този мап е Клипчето, направен от Алекс Ган и ще има информация. Довиждане!